Здравейте, вие сте в Davy Game и днес ще правим клип, първи клип на компютъра и компа ми. Да, и днес ще правим клип на Исхан като Идислав, мале, за Идислав. Както виждате е циганин и е певец, уникален певец. Започваме клипа просто. Чакайте, да забравих, че така прави. Не, това ми прилича на Спайдермен, който... Но той си представя, че си Спайдермен, само... Спайдермен, добре, Спайдермен, добре, къде си те, ако си като Спайдермен? Е така, да, полза като Спайдермен, просто... Бе, играчки виждам като легло, просто не е добре. Почивай си, почивай си ти, казвам ти, почивай си ти с него. Чакай. Забрави име, аз съм с нея пак. Нямам думи, хора, просто, дай господа, почивайте си. Той ми каза да си почина, добре, аз ще си почина, този клип ще е направил главата ми заболе. От тъбовите думи, които когато си почина, чакай, колко си починал? 7 минути и главата ме заболе. Добре, не знам, просто нямам думи. Забрави ме ти завинаги, почивай си. Добре, вика, почивай си и гали това играчка куче и вика, повече няма да забравиш. Добре, той няма да забрави с това гамбаре, че това е крип от тебе, върто. Ти почивай си. Почивай си. Добре, Тя добре, зад камерата има някакъв хлапак. Само, сега че аз ще говоря другата дума, ти говори пръст. Тай! е по-хубава от тебе тя. Почивай си. Това е погледа. Това е погледа на истински певец. Почивай си, ти казвам ти. Почивай си ти с него. Добре, почивай си ти с него. Значи, играчките, че измират още малко те плюсини играчки, че измират още малко тебе от твоите песни. Почивай си. What the fuck? Да пак да почвам, да. Знам аз ничего не става, почва пак. Тоест не е отичал. Аз съм винаги, ти са винаги. Почивай си. Казвам ти, почивай си. Почивай си. Добре. То заедно само и си мърнка на устата. Тоест... Почивай си. Чакай бе, аз какво направих? Така. Ти казвам ти. Почивай си ти с него. С него. Забрави ме, аз съм с нея. Чакай, не чух. Забрави ме, защото аз съм с кучето. Кучето каза, кучето. Те с него, да, че кучето говори по-точно. Забрави ме ти завинаги. Почивай си. Казвам ти, почивай си. Почивай си ти. Какво беше това по... Не знам, по... Зеса, какво беше това? Че направо ми изби тъпеците. Да. Почивай си. Кой от двамата плесна? Чакай, аз бил... Какво аз задавам от моята душа на тебе нищо. Че се радваше много бързо, така, защото ме натиска много бързо. Добре, някой от двамата пляска, че е много страхотен тази песен, който е измислил Исхан. Това е българин, не? Кой си кръстил това име? Исхан, гледай си работа си, Исхан. Не, аз задавам.
Чак ще танцува. Чакай, Почивай си, казвам ти сега. Почивай си. И сега, но защо аз да ти дам? Нищо няма да ти. Добре. Добре. И той така си имаха и ръцете, като изглан. Дай ви поминем другото клипче. Майка му дева. Добре. Толкова тъпи хора съм гледал. Чакай да видим коментари малко. То колко коментари има, поне се. Или Изхан колко си прост. Изхан... Бе, късвам се Сана. Добре, в това му е това старият му канал и се казва Сана Борио. Добре, той май се представя за жена, моля ви, кажете ми. Той се представя за жена. Добре. Добре. Не можеш да пееш. Мършо. Чакай, седна така да писа. Така, с нерви. Не мога да пееше. Мършо. А това такова детенце. Причина дете. Само. Да пише. Не мога да пееш. Мършо. Добре. Какви са тази нашите хора? Изхан. От качалка. От човек това. От качалка Изхан пише. Това е той. Изхан. Почивай си. Почивай си. Циган. Почивай си циган. Почивай си циган и да е бордове. Изхан. Да бе то. Почивай си. Защо бе то? Добре. Стига с толкова. Да продължаваме в... Да видиме... Не знам... Да видим един клип, да го коментирам на елфката. Това е Елфи Скилов, напишете в интернет, ще го намерите веднага един шматка с едно синьо е. Да знаете, обиждам го, защото не ме снимат 300 000 дни. Така. Зарежда с бавно, знам. Ще правя още клипчета на такива глупости, които намирам. Като Изхан. Пак ще правя клипче на Изхан. Изхан. Bitch you are damn, bitch damn, bitch you are damn, bitch damn, bitch you are damn, bitch damn. Изхан. Чакай. Изхан. Bitch you are damn, bitch. Добре, стига, толкова съм. Направо бум, направо се гръм си код, бум, бум. Добре, знам, че зарежда бавно, защото интернета нещо ми става. Добре, ще ми покажа моето студио. Да, това ми е цялата... Толкова аз ми беше тук, ама стрелям си новата версия. Steam, CS-ката, Call of Duty 4 и да, това ми е като снимах преди с това, ама нещо стана бъг и така. Ако искате да видите настройките, настройки. Хора, аз съм Роскиров, знам, не съм снимал много клипа от доста време, за което съжалявам. Ето е елфката. Знаме това, този клип е... Така, няма значение. Днес и приятели ми предвикаха. Приятели, ама ми каза името. Поне съм казал паста за зъби. Тоест им предизвиках, те са 3 само 3. Прави 2 по принцип, после ще го гледате, който го иска да гледа. 3 само. Оф, майка ти дева, мокни бе. Първото предизвикателство. Така, това беше всичко от мене, да ви хареса клипчето. Абонирайте се за това циганин да се научи да пее. Това беше всичко от мене. Чао от мене.